минаха години, без да те забравя. Чакам те да дойдеш, чакам те с буйна страст. За пръв път в рубриката «Минаха години» ползваме филмов материал. В годините преди Втората световна война, или по-точно 1940 година, ще ви върнем с филм заснет от Милан Марович, автор на филмовите материали, направени една година по-късно, на 27 март 1941 година, по време на известните демонстрации в Белград. Още по-известна е заснетата от него сцена с моторетката и развятото знаме, която и ден днешен се върти на телевизионните и киноекрани. Кадрите, които гледате, са заснети при преминаването на Видлич, а главният актьор е Коста Костич от Славиня, по това време депутат в Скупщината на бивша Югославия, на път за своето село. Повод за неговото пристигане в селото е била сватбата на известните просветни работници Мирко и Перса Джуневи, за да кумува на младата двойка. Милан Марович е бил ангажиран, за да овековачи не само сватбата, но и Костината Славиня, в която той е бил дълбоко влюбен и емотивно свързан. Това говорят и заснетите кадри в местността Гърло, която за него е била най-прелесната местност на света. В Славиня и в Гърло е идвал всяко лято, чак от Канада, където е прекарал последните си дни от живота. Колко е обичал Славиня, говори и факта, че е завещал своите наследници след неговата кончина да принесат телените му останки в неговото обичано село. Това е изторено. Урната с неговата пепел лежи между Видлич и Стара планина, славинското гробище, между неговите предци. Всяко идване на Коста в Славиня е било повод за обязателна среща със своите земляци пред задругата. Своя представител в парламента, учен и известен височанин, винаги радушно слушан и особено уважаван. И сега необикновена гледка за онова време в селата, детска количка и това насред Славиня. Количката кара известният дядо Вата, а в тях е Коста, за царибродчен известен като Коста майката, чиято детска главичка се друска по камъните на селския Мегдан. Коста от тези количка е станал лекар, рентгенолог в Белград, а сега като пенсионер отново е в родната си Славиня. От знаменитостите на Славиня, освен Гърло, Марович е заснел и стария каменен мост насред село, през който преминават хора с специфичните носии за този край – белетините. Деда Вата, като личност и народен представител, е отделна знаменитост не само за Славиня, но и за целия Висок, дори и Царибродско. Понеже той е бил депутат и в Народното събрание на царство България, и в Народната скупщина на кралство Югославия, в зависимост от това в чии граници са се намирали тези краища. Това е единственият пример един човек да бъде представител в парламентите на две държави. Отново старият каменен мост, през който преминава горд и опънат старец с белетине и обязателната шубера. Най-после и сватбата състояла се на Джурджовден, както казахме, през далечната 1940 година. Пред сватбарите накратко изтича Драган Николчин, ето ги и младенците – Мирко и Перса Джуневи. Наскоро започва и увеселението с хора от тези краища, начело с младата двойка. След тях са момите, облечени в народни носии, бели забратки, както и обязателните нанизани жълтици, според чието брой и големина се е преценявало материалното състояние на девойките.
На филма е представен и амбиента по време на сватбата, къщата на младоженеца Мирко и момите, които шетат из къщите и дворовете преди пристигането на гостите, както и останалите постройки край дома на младоженеца. В заснетия материал не е могъл да се пренебрегне и дяда Йота, известен шегаджия, остроумен и досетлив старец, чиито остроумия и до ден днешен се разказват в целия Висок. Хорото и хубавите девойки от сватбата все пак най-често са били в фокуса на обектива на Марович. Между тях е и Елисавета или Вета, съпруга на Георги Костов, търговец в Цариброд. Една от по-видните личности в Славения и Висок по това време е бил поп Герч Гонин. Оператора е забележил и разговора на народния представител Коста с местния кмет Петър Жеглата. За какво са си говорили, не е известно, понеже филма е без звук. Най-вероятно за селските проблеми. И накрая напускането на Славения. Пред коня тича Костината майка, баба Нат, за да може да избере по-високо място, откъдето по-дълго време ще гледа своя син, който се и отива. Овцете тези кадри са заснети някъде към Радейна. Тук е и обезателното магаре по това време. И следващите кадри са заснети в района на Забърдието, с които завършва този филм. Ние ви го представихме в съкратена версия, благодарение на Драган Гаврилович, който е вложил доста труд, за да се пренесат част от ощетената филмова лента на видеокасетка.